с така и без знанието на собствениците на обектите, но записването на номера на колите ще коства допълнителни разходи за бензиностанциите, а въвеждането на подобна мярка би отнела от 6 месеца до 2 години. Не знам защо толкова дълго трябва да се чака, но очевидно има обяснение за това. Също така се предлагат мерки за затягане на контрола и увеличаване на събираемостта. Тази тема малко по-късно ще имаме отново в нашето предаване с още въпроси на практика как биха могли да се случат всички тези предложения, но чуйте още сега. Напълно споделяме това, което каза господин Добрев, и той, че има проблем с събираемостта на данък добавяне стойност и то се случва именно чрез събиране на касови бележки, точно на ДДС. Една от най-важните, поне според нас, мерки е необходимостта касовата бележка при плащане в брой или с дебитна карта да не може да се използва повторно. Това може да се случи, като единствената призната фактура за данъчни цели всъщност е разширения касов бон, който се издава на бензиностанциите, и то единствено в момента на направяне на покупката.